Здравейте хора, снимаме Skywars епизод 2. И тук до мен е Оги. Кажи нещо, Оги. Здравейте хора! И тук има апдейт на Skywars. Това майче е админа отгоре или? Не. Тогава Значи ако аз кача горе съм админа. Не. Знаеш, че той може да го е направил. Я го питай дали е админ. Как така ще го питам, бе? И аз качи горе. Добре, че не може да удари. Айде, аз почвам. Ще направя една прецакалка на този там. Има нови сървъри. Русено PvP бета. После ще го видим след клипа. Нещо хора гласа си губя. Не знам защо. Хора, после може Да си да не качи. снимаме клипове. То го прецаках. Как? Бутнах го. Хора, после може да снима клип на PvP. Аз ли бе? Да. Не знам, ще видя. Ако ми хареса PvP-то. Как на лаптопа играеш на PvP? Не, аз казвам, ако ми хареса PvP-то. What the fuck? Чезнаха ми блоковете. What the fuck? Санд. Това е бък. Да, той сервер е бъгъл. Тук може да се регистрираме иначе. Майче. Ще направя риск. И нищо не направих. Хора, ще се върнем след малко. Така, хора, върнахме се. Ще направим втори шанс за Skywars. О, този байон, къде преди спечелих. О, хубави нещичка. Почти съм айрон, само айрон панталонки. Айрон панталонки, what the fuck? Сигурно съм късметлия. Диамантен меч! Аз съм най-голямата късметлия в света. Този ден. Fuck the game, fuck!
Хора, не съм най-голямата късметлия, но ще направя трети шанс. Какво стана? Не. Ева да видиш. Ева бързо. Не съм убит. Добре, ще се върна след малко. Хора, върнахме се отново. Още един шанс. Сега път трябва да чакам за хора. Сървър ще се рестарта. Yes. След 30 секунди почваме. О, вип. Ще загуба ли, ако се бия срещу вип? Не знам. Ще опитам да спечеля. Тук има команди на... Телефон има команди. Добре, не ми разваляй клипа. Диамантена брата. Браво на тебе. И това за късметлията не съм бил прав. Огинче, мога ли верно си правя дълги клиповете колко искам? Не знам, това не съм му казал. Наско това ми го каза. Да, бе. Нас е дано да си прав. What? Яко сървърче. То вип има лък. Да, виповете. Който има вип и на него му се падат най-хубавите неща. Те са двама! И какви стрели стреля той? Тук знаеш, ще можеш да умреш. Пише наклонена черта кил. Ще видя. Не мога да му напиша вип френд. Мри! Yes, бутнах един. Yes! Бих един. Само аз и вип останах. Випа най-сигурно. What? Ние сме си починали. Но не мога да разбера, защо не мога да отворя често. Иначе как мога да се направя вип? Не знам. Питай този, който се дал сръва да и... Гадо П. Гадо П. Кое е това дупе? 1.7.2.
Ти добре ли си? Не знам с какъв вип играм, ама го убих. Браво. Спечелих! Браво. Спечелих! Хора, това беше за днешния епизод. Надявам се да ви харесал и чао!